програма сега ще видите един фолклорен мюзикъл, който ние създадохме, разработихме и сега ще представим пред вас. След нашето изпълнение на сцената ще се качат прекрасните балеринки от Mimi Dance Mix. А след като те ни покажат своя красив танц, всички ще имате възможност да разгледате прекрасните предложения от нашите изложители на Коледния пазар. Тук ще разчистим пространството и ще започнем детската дискотека. А, имаме и един специален гост, за него ще ви кажа малко по-късно. Искам само да ви помоля, тези, които от вас все още идват, тези вече, които са настанили, моля ви по време на мюзикъла да се пази тишина, защото озвучаването ни не е перфектно. Направили сме какво сме можели с подръчни материали, но залата е голяма. Децата, както знаете, понякога се притесняват. Не говоря много високо. Ще ни трябва пълна тишина, когато всички сте седнали, за да можем да започнем и съответно вие да се насладите на нашето представление. Ако вие сте готови, ние сме готови! Готови ли сте? Чичовите коне на
седянката, най-близото дома, граф Ихтиман. Директно към седянката в къщата на най-видната мома се заплати. Марике! Ето да намерихме един момент.
вижте ги. Ние сме дошли тук да дразваме за Надежда с Бойка. Мълчи, ма! Ти не си имате! Аз не знам. И че си имаше? Ами да вземем от София, да ми станеш сна, а? Да? Я ме води при мати, че тато ти да ти стакам ръка, дай. Аз да дойдам от София, не само. Аз от Пирин съм родена, от Пирин ако си умен. Пиринска майка ме родила, майка Пиринка ти бе. Thank you.
че сигурно няма. Има май. Не, а то може. Всичко мога. А ти знаеш, че е, смогло ли ти ли, че не радиш уроците, мамо? Жива и здрава да си. Имаме още път да извървим. Ай. Е, от много слава. Е, да ни ти. И тук ден е на мирата спорта в маната си не си. Живо по-здраво, продължи ли свърховниците към страната. Огнена земя с огнени хора. В ярко и времето има отбор, къде да се надява и тук да намери най-добрата си нака. Що хора се гледа вълка от Ботел, защо тя да не може от Ярко? Yeah.
мене. Хайде. Маме. Хайде, маме. Как се казваш? Как? Как? Песен ти не радиш, но си тя.
Yeah.
Вечна!